Според теб има ли някой, който наистина разбира квантовата теория или всичко са основно догадки? Много учени, които са лидери в тази сфера, всъщност се шегуват, че хората, които казват, че разбират квантовата теория, означава, че не я разбират въобще. И ако се опитам да ви обясня какво всъщност е квантовата механика, най-вероятно ще кажа някаква глупост, но пък аре. Квантовата механика е нещо противоположно на всякаква логика. Благодарение на учени като Айнщайн и Нютон сме разбрали света около нас, но този свят е светът на голямото, на планетите, на звездите, на галактиките и така нататък. При квантовата механика всъщност говорим за светът на малките неща, на атомите и молекулите. И в този свят нещата, които Айнщайн и Нютон ни казват, не важат въобще. Automobiles aren't subatomic particles, Albert. Niels, it defies common sense. The rules which govern those things we can see do not apply to those we cannot. Там имаме хора като Шродингер, Хайзенбърг и Нойман, които ни помагат до някъде да разберем какво точно е квантовата механика. Докато при класическата механика може да изчислим с точност движението на звезди и планети на светлини години от нас, при квантовата механика използваме една математическа функция, която ние наричаме вълнова функция. Тази функция общо взето ни казва каква е вероятността на нещо да се случи. Например, ако имаме някаква ябълка, я пуснем от високо, можем с точно да изчислим къде ще падне. Докато ако използваме вълнова функция, не знаем точно къде, но може да предположим, че ще падне някъде тук. Използваме тази функция, защото сме разбрали, че микровселената всъщност работи до някъде като вълна, но обаче не е догадки. Разбираме как работи или по-точно резултатите от начина, по който работи, и нека да имам предвид, че ако не знаехме как да използваме квантовата механика, технологията нямаше да съществува и ви нямаше да може да гледате това видео. Просто не разбираме защо работи така. Струнната теория е нещо, една нова сфера в науката, която се опитва да обедини общо взето квантовата и класическата механика, но за това може би в някое друго видео. Искам да те питам, мислиш ли, че цената на квантовите компютри ще падне до толкова, че те да струват колкото класическите компютри до примерно 10-15 години? Преди да ти отговоря на въпроса, искам само да ти дам един съвет на теб и на всички, които задавате въпроси. Едно от нещата, малкото неща, които съм научил от часовете ми по журналистика, е, че никога не трябва да задаваме въпроси, на които може да отговорим само с да или не, или не знам. В този случай мога да ти отговоря само с не и не знам и да продължа. Но аз ще ти отговоря, разбира се. Истината е, че не мисля, че тези компютри ще бъдат достъпни до нас, обикновените хора. Да, сигурен съм, че след 15 години ще има огромен напредък в квантовите компютри, но не мисля, че това ще ги направи достатъчно евтини, за да може всеки да отиде да си купи от магазина. Вярно, че стандартните компютри в момента достигат лимитите на това колко бързи могат да бъдат. Транзисторите са толкова малки вече, че скоро ще достигнат до нивото, на което квантовата механика ще влезе в сила. Ако се чуете колко малки са транзисторите, по-малки са от самият коронавирус. А вече са доста бързи и не мисля, че ще имаме нужда да вкараме квантови компютри в нашите домове. С този въпрос ще приключа тук. Оставете вашите въпроси в коментарите и благодаря, че гледате. Здравейте, премиум зрители! Вие сте премиум зрители, защото сте останали след края на видеото, за което ви благодаря, разбира се. Искам само да ви напомня, че всеки месец имам лимитиран мърч, който може да намерите в сайта на monsterlove.bg. Първият ми дизайн, ето този тук, който виждате, ще бъде достъпен само до края на април. След това няма да съществува повече, така че отивайте и си го купувайте, ако искате. Ако се чуете какъв е този дизайн, това е картата, която всъщност се намира в космоса в момента, която сме изпратили благодарение на Voyager 1 и 2. Тази карта показва къде Земята се намира в нашата галактика. Като в центъра, само да го намеря, да, ето го тук, в центъра е нашата планета и всяка една от тези линии всъщност показва разстоянието и посоката до различни пулсари в нашата галактика. За мен е това еквивалентно да си поснеш адреса във Facebook, защото не знаеш какво ще дойде. Не знаем дали извънземните, които биха намерили тази карта, са враждебни или приятелски настроени. Но изпращено съобщение, което ни казва, ние сме тук и сме дружелюбни, искаме да се запознаем. И искаме да бъдем приятели. И за мен всеки един човек, който видя по улицата с тази тениска или свитчер или каквото друго искате да си купите, означава, че този човек е приятелски настроен и е мой приятел. Също така, ако искате да се научите да обработвате, може да ме намерите като ваш частен учител по видеообработка. Вижте от всички линкове долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте отново. Чао! Thank you very much.